баба от малка ме водеше на градините, които имахме. Аз цял живот се помня, как се помня, ние се сме имали градини. Зеленчукови, всякакви. И баба ме водеше с нея. Завърших, строителен инженер съм, с 2 образования, но в един момент, когато дойде кризата и нямаше вече строителство, строителната фирма, в която работих, шефа я затвори, замина за Германия и всъщност това, което моето хоби, това, което ми харесваше, това, което съм правила в свободното време, в един момент реших да го направя за повече. Да го разгърна. И така, малко по малко. А успявате ли сега да се справите с сеенето, с обработката? Казахте ми, че идвате и продукцията си продавате тук също. Да, значи за това ги правят тези отворени врати, хората да видят колко е трудно от едно семенце да го изгледаш при всички тия климатични условия, бури, вятър, слънце, дъжд, да го изгледаш и да порасне, да роди и да го продадеш. Точно да усетят по естествен начин природата и да видят как човек е зависим. Това нещо 3-4, някой път 5 месеца, някой път година, докато порасне. Примерно ягодите ги чакаме 1 година, за да дойде на пролет времето да цъфнат, да родят, да вържат, нали, и да дойде времето на ягодите. А какво ви питат основно хората, когато идват на отворените врати? Тази година ми е за пръв път на отворени врати. Обикновено аз това нещо го правя, за да има доверие производител-клиент, за да видят нещата отблизо. Аз не искам нещо, нали, медиите, примерно, да дойдат да снимат нещо, да протестирам или нещо от сорта. Не, просто да има тази близост, доверие, контакт, клиентите да дойдат да видят как стават нещата, да са спокойни, че когато дойдат нещо да си купят, наистина е чисто, биологично, свежо, хубаво, качествено. Да могат да разчитат, че като дойдат да си вземат, примерно, ягодки, си купуват ягодки с витаминчета, плодове с витаминчета, а не химия.